Ето, приятели, две коли, целите облепени с Airbus 80 на Ламар. Задните си бяха фабрични. Вече са с Airbus за максимална защита. Спирана обща топлина 44%, UV защита 99%. Ето отвътре как се виждат нещата. Фабрика. Тази също, всичките стъкла са с Airbus 80. Ето как изглежда. Никога не може да кажете, че има фолио. Леко синкав оттенък само. Грам не пречи на видимостта. Идеални са.